Един ден, докато учител преподаваше на своя клас, той започна да изписва на дъската поредица от умножения. 9 по 1 е равно на 9, 9 по 2 е равно на 18, продължавайки до 9 по 10. Вместо обаче да отбележи, че 9 по 10 е равно на 90, написа, че резултатът е 91. Учениците веднага забелязаха грешката и избухнаха в смях. Учителят изчака всички да замълчат и след това каза: Въпреки че реших 9 задачи правилно, никой не ме поздрави. Но когато направих една малка грешка, всички започнаха да се смеят. Това означава, че дори и човек да е успешен, обществото ще забележи и най-малката грешка. Важно е да разберете, че грешките са част от процеса на учене. И тогава, като заключение на урока, учителят добави: Веднъж Алберт Айнщайн е казал: единственият човек, който никога не прави грешки, е този, който нищо не прави. За да знам, че си изгледал видеото до тук, напиши 100 в коментарите.